Лудото куче Насус. Зеления рейнджър спря Корфилгам Кюта на лане 30 минути. Насус бил отгледан от тигъра ни дале и цокъл от зърната на мечопух. Той смята, че по-хубаво от 300 какю е 600 какю. Любимото му занимание е да си ближе топките. Девиза на Насус е: мухите ще ми се лепят, като мухи на мед, а аз ще съм меда. Насус може да ака прав, като своята майка Туич. Зелен е, защото не може да го дигне. Обича да наказва своите противници с динозавърски кокъл. Пие чай с здравко чай. Ждреби копача всеки 120 секунди. Баща на дефектното поколение Фиси Сорака. Постоянно се смее, защото тревата гаделичка топките му. Насус познава Цезар Милан, разговаря с него всеки ден за проблемите си, като как да си избърше задника след като ака. Пасива му се казва силата на наш дребилия. Тази магическа сила, причинена от белия прах, който Чарли Шиин шмърка кат прахосмукачка, увеличава вашият живот кради с 10%. Първата му магия се казва Фръгам Кюта. Насус хваща бяси в случай на убиване на своя противник, увеличава своите магически способности, научени от Мерлин по Диема в Емили всяка събота вечер. Втората му магия се казва пепел на устата ти. Насус започва да те замера с килограми турска пепел, която ви забавя 90% след което или сте мъртви, или Насус ви лижи петите. Третата му магия се казва бидето на Фидосова. Насус го поставя на координатите на своите противници и им изгаря гъгалките. В превод гъгалки означава остатъците от изпражнения по космите на вашия гъс. Ултимате му се казва разгонвам се. Насус наш дребва една 10 см линия амфети, след което получава енергия достатъчна за да пръдне. Понякога Ани му пали пръднята и в последствие на Насус му изгарят гъгалките. Амфета е чист толкова колкото този на Лоутерлайт, заради което Насус увеличава размера си и става сив. При прекомерена употреба на амфети, термометъра на Насус гръмва, зъбите му изпопадат и едната му ноздра се превръща в пернишка мина, където всичко влиза и всичко излиза. Към всички хейтери, ебете си майките, след това си лижете топките да ви е гадно. Поздрави по Никор.